Здравейте, тук е Техно и това е Хадесик. Хайде, ти какъв блок си? Ти ли слот? Да. Хайде, аз Кристал. търся подходящо място. Подходящо място. Подходящо място за дърво, няма подходящи места за дървета тук. Има. Май. Май. Юни. Точно. Абе, едно дърво ми се пречка, тук не мога да се кача. И е бати на халното дърво. Това е познат, но ме дразниш. Трябва да намеря място, където се скрия. Защото не ще ми избият. Да няма да кажа какво ще избият от мен, като ме намерят. Да. Окей, само аз ли знам, че за да станеш блок трябва да снеш shift? Не, те идват. Те идват. Къде сте? Те идват. Така, да видим подходящо място. Никъде! Така. Ще скрип. Тук не толкова е някакъв блок на за място. Няма ли тук място за дърво? Няма тук според мен. Няма зле. Значи... Стига да е. Опс. Само да видиш къде се крия в момента. И що падам постоянно? Христо. Къде си бе? Вие с стоя. Сикър. Ти още ли си Хайдар? Невероятното е, че мечовете имат само knockback, па те с енчант на диамантини брони с protection. Ние с Зилдър ми взимаме по едно живот. Това е странно. Би трябвало с 5 удара да им вземем поне едно живот. Защо? You're no one... Чакай, добре, с на shift. Къде си? Ти що, сикър ли стана? Да. Добре, аз съм в къща. Кой ме ударя? Аз. В момента седя върху лампа. Само ти подсказвам. Лампата. Удалечи се от тук. А не, това не си ти. Аз съм си... Ама гласа над главата на Мартин, той не ме вижда, че съм върху лампата. Оцели всичко, само не и мене, човек. Това е много тъпо. Къде е сега? Не сме на той. Добре, че не ме виждаш. А той Мартин 10652 оцели абсолютно всичко, което е подозрително, само не и мене. Леле. Някакъв идва пак. И вече нямам стрела. Да, но тъпо имаше една стрела. Преди имаше един стак пса само една стрела. Не да дадат на лът с инфинити. Само не се усеща. Само не се усеща. Обърни се точно така. Обърни се. Не се обръщай, не се обръщай, не се обръщай. Дойдоха всички при мене. Моля те, махни се. Аре, той е един блок скачи ми бие демче. Подминаха ма. Не са. Махни се от тук, моля се, махни се, махни се, махни се, махни се, не искам много. Махнах се, махнаха се, махнаха се. Аз не виждам от тук, бе. Че аз къде съм според тебе? Скачаш в едно място. Не скачам. Ти не скачаш ли? Значи един друг път. Опитвам се да не скачам, защото ако скочиш се ще ми вземе толкова много живот. Толкова много половин живот ще направо. Малко подминаха, ма толкова много сикъри и не ма видяха. На най-очевидното място съм, човек. На най-очевидното. Просто каква е логиката едно дървено блокче да седи върху... Върху?
Отдръпни се от... Не. Не се усещай, не се усещай. Моля ти се, не се усещай. Не се усети. Ти знаеш ли, че сикърите, като са близо до някой, им взима половин живот? Да. Не изпукаме работата. Просто ако целя това ще се изненадам. Аз съм на най-очевидното място. Ама ти беше дърво, нали? Не. Еко? Някой. Никой не се усети. Толкова много сикър минаха покрай мен и не се усети никой. Един сега ще се усети. Хайде. Усети се. Трябва да оцеля да става време. Нали? Не се отток. Не поглеждай нагоре. Не поглеждай нагоре, моля те. Мерси. Сега се маха отток. Не! Не. Аре. Човек, толкова е скучно. Ау! Как може никой да не ме намери? Аз още се чудя. Аз съм на Цял един демидж. Не е логично. Какво да се направи? Баса му лойката. Ако оцеля, ще взема малко парички, да си апгрейдна малко работите в пейнтбола. Малко да взема, нали, амунитики. Почти винаги, като влезна в пейнтбола, ми дават подаръци, ракет лънчари и те като световно. Един срещу 5 ги убивам. Какво лесно. Не. Махни се. Не. Моля се, не. На кого му викаш, бе? Викам на един дед започва с Н и завършва на 2. Моля ти се, не се обръщай. Обърни се към изхода. Точно, обърни се към изхода, съм махал тука. Не се връщай. Ви човек. Не знам какво да кажа. Слушай, да. След тук един... чака тук да слезна. Кой е? Нали ти казах, един дед започва с не завършва на 2. И ти мина покрай него. Преди малко видях. Не. То ще ме открие рано или след 5 секунди. Това е най-продължителната игра на Hide and Seek, която съм играл. Вляза. Един умря. Един сикър. Не. Пак Леоне. Ето с път друг. Кажи му. Още 3 други. Кажи му имена. Няма. Поне коя буква почва? Вече са 5. И всички са на горния етаж, ще ме търсят. Ти вкъща ли се? Не, в къща съм, няма ти кажа коя точно. Подменете ма, моля ви са. Не. Ама ти сам се издаде. Сам се издаде. Не съм. И тима са минали до теб. Вече са 6 тука, Аз дойдох, а? Или? Чакай, ще го гледам. Да.
Ау. Моля се, не ме откривай за 20 секунди. Толкова много ли искам? 20 секунди. Махни се. Спечелихме! Уху! Аз съм the best. Петър the best. Леле, ти снимаш ли? Да. Аре, join вратно. Това ще е за сега за епизода. Почва друг бе. Окей, ще видим в следващия епизод.